Аре. Кой ще почва? Ей, това ме интересува как го е направил. Крисо, ще ми кажеш как си го направил? Кое? Е това. Е това. Как си го направил това? Тихо, тихо. Тук. Опа. Това ми прилича на две ръце, които се съединяват с един пръст тук. Падалечето. Теро почне да прави чатник рум, да редеш пак. Това за кучетата. Теро, кажи, това не е първата къща. Това не е първата къща, която прави и мисля, че е добре за пръв опит. Искам да кажа, че аз съм правил чатник рум си там, често. Не ти харесва? Как говориш само... Басейна! Не бе, е тоя. Да. Не бе. Теро. Не там бе! Другия бе, брат. Абе, я питайте админа, дали Теро, мога да кажи се това направя. горе. Качи се. Теро, следвай ме да ти покажа още нещо, което е ново, мисля, че не го знаеш. Виж, качи се отгоре и се пусни.